Скандал заради некачествена ракия е причината за жестокия побой над 59-годишния мъж от видинското село Гъмзово. Припомняме, че той бе намерен мъртъв в двора на къщата си преди няколко дни, а за подозрените за убийството му са деца на 10, 15, 16 и 17 години. Всичко започва на 2 януари, когато 5 деца купуват шише ракия от 59-годишния Борислав. Тя обаче им се сторила некачествена и си поискали парите. Ей, той каза, няма, вика, ние ракия, вика, да ви давам, ние пари ще ви давам, вика, и починал ви там да ги псува. Според майката на едно от децата, те действали при самозащита и първия удар е нанесен от 59-годишния мъж. Цялата случка се разиграва точно тук в двора на 59-годишния Борислав Борисов. Тук е намерено и тялото му от случайни минувачи, които звънят веднага на 112. Според данните на прокуратурата обаче, децата пребиват по особено мъчителен начин възрастния мъж. Убийството е извършено по особено жесток начин. Техните обяснения на тримата извършители, че са използвали дървени предмети. Но данните, поне първоначалните, са, че уврежданията са причинени с удари с ръце и с крака. Ритан с твърд предмет, щупена долна, горна челюст, разкъсани устни. А човекът, който сигнализира за случая, всъщност е петото момче от компанията на биячите. По данни на прокуратурата, в момента той и 10-годишното момче, което е под полицейска закрила, са единствените свидетели на случилото се. Тримата основни биячи пък се оказаха добре познати на полицията. Известни са с извършени домови кражби от тях в същото населено място, в което живеят. Хората, живеещи в Гъмзово, са в шок от случилото се и настояват семейството на биячите да бъде изселено. От тази сутрин местните започнаха да събират дори подписка. Много се притеснявам. Те с това занимават, те ходят, краднат, бият. Аз съм бит пак от тях. Без причина. Просто ви хванаха. Тръгват след мене и ме бият. Да. Прокуратурата ще поиска постоянното задържане на трите непълнолетни момчета. Ако бъдат признати за виновни, могат да получат до 8 години затвор.